Пътуващ влог номер 1, втори ден. Ами, да. Спахме. Добре сме. Живи сме. Искам кафе. Искаме кафе! И пилешки крилца. Пилешки кръца. Днеска е деня на събитието и имаме няколко часа преди събитието. И да, ивент. Сватбата! Сватбата. И какво друго? Ами... На събитието няма да може да снимаме. Да, на събитието едва ли ще може да снимаме, да. Няма да видите прекрасното ни хостесване. И сега вече ще видите Цюрих най-накрая. След като се понаспах. Часа е... няма 9. Час и половина. 8:30. Айде, стига толкова за сега. А, не, чакай! Ще ви покажа през прозореца какво се случва. Това е някаква къщичка. И улицата под нас. И друга къщичка. И не знам, там май не е центъра. Доста е якичко. Вече сме на светло! И сме отвън. Всички къщи приличат на вила Великула от Пипи да учи чорапче. Баси, да си това имаш жилото за пешеходци. Жилото за пешеходци. Да, вярно. Уникални са сградите, архитектурата е хора. След като вече сме се начервили и сме красиви, страхотно прекрасни, отиваме на туристическа разходка! Мен е малко хладно. Абе, не е много хладно. Някакво приятно е времето и тук има малко строеж! На клип просто. Това е зловещината. Просто хорър. Мечета просто. Абсурдно. Абсурдно. Неведа? Да. Влог. Аз не знам какво да кажа всъщност. Ами... Времето е добре. Това казахме ли го? Би могло да е по-студено. Да. Но малко не знам къде отиваме все още. Но е яко. Да, но е доста яко и доста ни харесва. Все още няма нещо, кой знае какво забележително, освен някакви сгради. Сградите им са много яки, определено къщичките им и всичкото им. Ама... стига ни такова. Фотобомб на Хани. Фотобомб. Това е видеобомб. Та да, ами... Аз очаквам... Добре, това Да. ще го спестя. Да, бе? Естествено, че тя да кажа, че очаквам да взема швейцарска бира. Ами, цените в Швейцария Поне една. не са... Да, на нас не се ядат крилца и на мен ми се яде вчера пюре с гриви. Пилешки. Така че чакаме да намерим KFC-ско. Штрасе! Бундештрасе! Реката. Ряхта. Ще му спука по мен накъде. Птички! Птиченца! Абе! Върни се тук! Аусганг! Те са чайки. Патенца! Има... А, не, това не са... има и патенца. Чакай. Зум. Да, някакви патки. Някакви други работи. Лебед! Уи! Какво взеш, бе? Казах аз, че сме във вила Великула. Ете коня просто. Секшоп. Намерихме си катедрала. Ла. Харесва ли си?
Рок-н-рол. Да, кеф ме. Много. Просто исках да кажа нещо тъпо. Съвте. Някакво странно ми е. Не изглежда като град, изглежда по-скоро като изкуствено направен град. Изглежда като... Все едно, че не живеят хора. изглежда като просто наредени макети, такива на някакви неща. В смисъл, сложа една къща тук, една къща там и примерно аз съм свикнала да гледам къща до къща, пък той е някакво, все едно са ги сложили е така. Истинските къщи имат тия супер яките стари прозорци, които е така затварят в УП. Да, абсолютно всичките са като от Пепи дългото чорапче. Да. И особено някой, който беше. Абе, яко е, в смисъл яко е, някакво мъгливо и сиво е, което малко потиска обстановката, обаче е доста приятно. Тиска и очите ми, защото се озят. Аз мисля да хапнем някъде скоро. Пилешки крилца. Пилешки крилца. Целият бог ще каже пилешки крилца. Да. Невена, ще пием ли бира? Харесва ми, че е мрачно. Сега ме хвана някакво носталгично настроение. И все едно, че си на... Някакво леко романтична. Да, много яко. Тук ще станат готини снимки. Е, тук с краката към... Водата да ти паднат бутушите вътре. Да. Не съм много голям фен на птици по принцип, но това се случва рядко. Леле. О, Боже! Леле! Имам чувство, че ме замярват. О, нещо ще ни нацука, давай да бягам от тук. На щастие! Абе, на щастие! Пазарче. Мама ще иска да види това. Такъв влак. Странен. Лифт. Лифтовлак. Хандерштраса. Това е едно училме от семинарията към това, към лозенето. Да, аз според мен целият Цюрих е един луксозен, ама никой не ми Нямаме, нямаме идея къде трябва да слезем, къде отиваме и защо сме тръгнали натам. Кой ще ни очаква там? Какво стана? Загубихме се. Доста се загубихме. Вече трябва да сме в хотела, а ние не знаем къде сме. В смисъл, И не знаем как наистина се казва хотела. да, не знаем къде отиваме, както казахме напреди. И ни казаха една спирка, слязахме на една спирка и... Тук сме в една горичка. И няма хора. Да. Абсолютно не знаем какво се случва и какво трябва да стане. И... Няма и как да се обадим. И Да. нямаме Wi-Fi. Wi-Fi, няма телефон, няма... Изобщо сме в перфектния хорър. Много зле. Сега от някъде трябва да изскочи човек с маска и трион. Само дето не е тъмно. Нищо, ама е така И горско, поне ни мрачно. шуми някаква така ръкичка има. И не знаем какво става, наистина не знам къде трябва да отидем. Питахме едно момиче и тя ни каза, ами тук има един хотел, обаче това е на една спирка нагоре. Със сигурност е на грешната спирка, нали? И на още една спирка, още по-нагоре. Да, Има друг хотел, но да. ние не знаем в кой хотел трябва да сме. Да. Което вече е наша грешка. Отиваме на събитие, което не знам къде е. И са, is there a hotel? A big hotel? О, не. Ужас. Ами, да, в 50 неща, които трябваше да направя до края на живота си, едното от тях беше да се загубя на познато място. Чек. Чек. Точно чек. И да, и нататък има още една камара линия, и надолу има още една камара линия, и
готини къщички. Прецакани сме. Това е. Следващия запис може и да не съществува. Просто защото някой ни е убил. Или евентуално, защото сме намерили хотела и са ни убили там.